Президентът на Украина Володимир Зеленски представя пред европейските лидери в Брюксел така наречения си план за победа срещу Русия. Срещата с Зеленски започна само преди минути. В Брюксел е кореспондентът ни Антоанета Николова, която ще ни разкаже още за днешното събитие. Антоанета, здравей, слушаме. Здравейте! Днешната среща започва с Зеленски, както казахте, като 5 са точките от плана, с които Зеленски ще запознае европейските лидери. 3 от точките ще останат секретни. Планът предвижда укрепване на отбранителната способност на Украина, възпиране на руската агресия, също така споразумения с отделни страни Европейски съюз, Съединените щати за възстановяване на страната Украина след започване на преговори и дипломатически процес и покана за членство в НАТО. Предложение, което обаче получи бързото охлаждане от страна на новия генерален секретар Марк Рюте на Северноатлантическия алианс. Българската позиция по въпроса ще бъде решавана от Народното събрание. Да чуем служебния премиер. Аз би го нарекал формула за мир. Не знам откъде се появи това план за победа, но формула за мир те първо ще обсъждаме. Позицията ни е непроменена. Ние като служебно правителство знаете, че се придържаме към решенията на Народното събрание и ще продължим да го правим. Според мен, даже това не се отнася само за служебно правителство, след като България е република с парламентарна форма на управление, би трябвало всяко едно правителство да се придържа към решението на Народното събрание. И аз още един път заявявам, че ни на йота няма да отстъпа от решенията на Народното събрание, защото никой премиер няма такъв мандат. В навечерието на срещата на върха председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен разпрати писмо до съответните лидери, с което ги запозна по основната тема днес – затягане на мерките за нелегална имиграция, въвеждането на центрове, така наречени хъбове в трети страни, където нелегалните мигранти да бъдат държани, както и бързо и незабавно репатриране, което включва включване на авиокомпании или туристически агенции, отказващи да направят това в нещо като черен списък. Междувременно стана ясно, че над 40% е намалял натиска върху така наречения балкански маршрут, което дава шансове на България да влезе в Шенген и по сухопътна граница още през декември. Ами аз предпочитам да не коментирам. Ще видите дали е знак или ще има реални действия. Предпочитам да не искам да коментирам, за да не се развали. До края на деня не можем да очакваме новини. Знаете, че стандартно това може да се очаква месец декември, когато е следващата среща на вътрешните министри. Но може и по-рано да получим новини, но не искам да коментирам наистина. Докато не се е случило, не се е случило. Знаете какъв е принципът. Докато нещо не се е случило, то не се е случило.